Teșul. Cum e cupa? Care este? Cum e настроение? Duvoma, hai de la Kiša Požurec. Old Buster, rock, bira. Palma, тири мотори. Кюфтета, мюфтета. Знаете ли каква е разлика между кюфтетата и мюфтетата? По принцип, знаете ли каква е? Че едните се правят от кайма, кюфтетата съответно, а мюфтетата от майма. Това е хата разлика. Много момент, Катеринска и гумен. Чак, чак ще ми забравя. Чак ще слушам. Thank you.